Обиден съм на тая държава. Обиден съм на България. Обиден съм. Аз не изневерих, тя ми изневери. За съжаление. Ценното нещо в едно общество е човешкия живот. Той направи това, което никой не може да го направи, защото това е почти самоубийство, това, което той направи. Той направи сапук. Един нормален човек се провери, обвиняем по член, който е тотално неправилен. Това момче, който почина много го прости. 94 пъти е задържано от МВР. Колко пъти не е задържано? Никой не взе отношение, никой не го спря. Аз съм прекъснал полета на една млада птица, която ще свие семейно гнездо. Човек винаги може да сгреши. Ето аз сгреших 3 пъти в живота си. И сега ще се поправя. Както казва Вапцаров, влезох в затвора, събрах се с хора и станах човек. Живот и здраве, ще изляза човек от тук.